Уважаеми колеги, уважаеми господин председател, уважаеми господин премиер, ще започна питането си с малко история, само от преди 4-5 години. 2015 година в едно от предаванията ваш тогавашния шеф на кабинет Румяна Бъчварова говори за това, говорим за българо-руските отношения и за това как се променя вашата позиция през това време, затова започвам с това. Говори с доста, с нескрита гордост за това, че премиера Бойко Борисов спря три големи енергийни проекта за газопровод, нефтопровод и ядрен проект. Тя казва, това е силно политическо действие, което няма как да не бъде оценено от нашите партньори в световно отношение. Това е изключително важно решение, говори към други неща, няма да се спирам на тях. Няколко месеца по-късно в претърговската камера американската вие казвате същото. Цитирам дословно, признали сме Хизбула за терористична организация, спрели сме три големи руски проекта, спрели сме руски самолети над морето и така нататък. Това е началото, сигурно има и преди това ваше изказване, но не иска да се връщам назад. Това е началото, от което тръгваме 2015 година. Междувременно това нещо успява да предизвика даже реакцията на Лавров, външния министър на Русия, който казва, че е изумен как хората и в преди вас не се срамуват от подобни изявления и че той би се срамувал на ваша страна пред гражданите на страната си. Казвам това, защото очевидно от тогава, от 2015 до 2017 година, някаква част от вашата русофилска същност е проговорил, защото нещата се променят рязко. През 2017 година, между другото, там започва един процес на много стабилно стопляне на отношенията с Русия, който процес очевидно държавен, защото освен вашите посещения, които са изключително важни, и вашите срещи, които лично направихте в този период, там имаше срещи и на президента Радев, и на председателя на Народното събрание. Общо заето те показаха едно съвсем друго отношение към Русия и към руските проекти. Това очевидно е дало резултат, защото аз съм убеден, че тази политическа активност и това отношение към руската страна са били целенасочени и сега виждаме резултата, защото виждаме, че към днешна дата имаме реални шансове да възобновим поне два от тези спрени проекта. Един от тях, разбира се, е проекта за АЕЦ Белене и по-важният е това, което те наричат Турски поток, пък ние наричаме Балкански поток в едната му част. Очевидно предстои и има възможности да бъде стартиран, за което ви поздравявам. Смятам, че това стопляне е важно. Искам да подчертая, че поставянето от моя страна на въпроса за отношенията с Русия няма нищо общо с това, което обикновено така се спекулира с промяна на евроатлантическа ориентация или с подобни спомени. Искам да подчертая, че БСП е партията, при която ние влезахме в Европейския съюз и премиерът Станишев тогава беше този, който подписваше договорите. Ние участвахме в това да имаме ориентация към НАТО, т.е. приключвам, господин председател. Във връзка с това, всичкото искам да ви задам въпроса на къде отиват българо-руските отношения, особено в контекста на силно променливите ви геополитически нагласи, както видяхме до сега. Благодаря ви, уважаеми господин Кутев. Уважаеми господин Борисов, имате думата за отговор. Уважаеми господин председател, дами и господа, уважаеми господин Кутев. Сигурно през годините с вас, още от Столична община, сме правили какви ли на изказвания, ако се върнем в тях, кой знае какво ще мога да прочитам. Но аз винаги, като съм в парламента, приемам добронамерената част на въпроса или какво би следвало за държавата. Да, имаше такъв период и ако трябва да ви върна към него, ние не знаехме тогава колко е ескалационния индекс, колко ще струва централата и имахме огромни задължения и арбитражен съд в Париж. Ние нямахме подписан договор да знаем каква ще е цената и колко ще оскъпи през времето. И затова бяхме против. В момента са подадени 12-13 оферти, но няколко от тях действително заслужават нашето внимание. Защото от една страна са държавната енергийна китайска компания, южнокорейската ядрена и един консорциум, който е сглобен от страна на Росатом, тъй като ние през това време си платихме реакторите, спасихме 90 милиона лихви и
На практика хипотезата сега е съвсем различна от преди за Белене. Ние имаме два български реактора. Наша собственост на държава. И към нея се присъединяват Росатом, защото без тях не може да се построи като носители на технологията проекта, General Electric със своите турбини Арабела и свое финансиране, Фраатом, това е бившата Арева, държавната компания на Франция и една немска компания, но няма повече да се спирам върху това, да не кажат, че имаме някаква намеса в тристепенните преговори, които сега течат между тези компании. И както Денис Мантуров завчера каза, просто прекрасно сглобени проекти. Тогава вече може да мислиме и да дойдем в парламента и да ви попитаме колко и какво да бъде участието на държавата в един такъв проект. Миноритарно, мажоритарно, златна акция, да участваме ли с пари, да не участваме. Това ще го вземе, това е решение за 10 години напред, така че ще го вземе парламент. Това е по АЕЦ Белене. И виждате, че на българо-руската смесена комисия, търговска, резултатите, освен че бяха добри и отлични, и всички техни представители се изказаха изключително ласкави и дори не пожелаха аз да слагам темата, не те, че не са сложени. Ние изобщо да говорим за шпионски скандал, русофили и подобно. Що се касае за Южен поток. Знаете защо беше спрян, няма да го коментирам, за да не дразня, но на практика огромният натиск и на щатите, и на Европа, на голяма част от държавите в Европа, и срещу Северен поток 2, и срещу Южен поток, го правеха невъзможен. Огромни усилия положихме и президента Путин, и премиера Медведев, и съответно с колегите от Саудитска Аравия, за да може да се сглоби така проекта, че той вече тръбите ги разнасят по трасето. Той реално от днеска се строи. Срокът е много кратък, до 1 януари, но аз мисля, че и колегите в Сърбия няма да успеят, но и зимата зависи каква ще бъде. Но така или иначе, както вие казахте, той е стартиран. За над милиард евро ще течат процеси, или както сутринта финансовия министър ми казва, най-малкото ДДС ще вземе за полза на държавата. Освен това, той беше ключов и го наричаме балкански, защото преминава през територията на България, преминава през Сърбия, през Унгария, тия за Австрия, а и има възможности да му се увеличава капацитета. И балкански звучи много по-добре от турски, не че имам нещо против името на Турция, да не ме разберете грешно, но газовният хъб се казва Балкан, цялата стратегия за присъединяване на Балканите към Европейския съюз и някакси тази дума Балкани в Европа се приема много позитивно. Така че затова го наричаме Балкански поток, да го вържем и с газов хъб Балкан, който е разрешен от Европейската комисия. Единственият проблем, който имаме, да не се връщаме на религиозни, културни, исторически и всички други неща, които го знаете, даже сега днеска в Силистри има туристически форум българо-руски, е проблема, който и при ваши правителства винаги са го поставили в руската страна, това е с лицензите на оръжейните заводи. И съм убеден, че колегата Стойнов, ако го попитаме, няма да си скриви душата, че винаги са поставили този въпрос. Ние винаги сме го отделяли на страни, пак го поставиха, ние пак го отдалечихме във времето, но така или иначе един ден, господин Кутев, трябва да седнем и да кажем какъв компромис може да се постигне между нас и Руската федерация по тая тема. Защото със сигурност над вече колко 15-20 години повече, може би, това е нерешим проблем. Друго нерешено, неразрешимо и даже само преди две седмици в Тюркменистан с премиера Медведев бяхме заедно. Възможно най-добри отношения имаме, такива, които имаме и с Съединените щати, такива, които имаме с Европа и с всички страни на Балканите. Ние се стараем да водим така балансирана политика.
Ако ми позволите да използвам и времето, защото до сега бяхме в рамките на няколко дни бяха гръцките външен министър и вътрешен министър. Действително проблема с миграцията и заплахата, която върви, след като в Турция повече не искат, след като не си плащаме Европейския съюз за задържането на мигрантите там. Колегата Младен Маринов каза, че по 500, 440 днес са влезли до 11 часа. Сега натиска изцяло върху Гърция. Към нас турците спазват ангажимента си. Имаме нула миграция, но и те затова идват гърците да направят всичко възможно и ние да се включиме, да помагаме, да видим как можем да решим този проблем. Защото явно вниманието на европейците е насочено към Средното Средиземноморие, Италия. И много малко внимание се отделя на това, което се случва на границата и Егейско море с Гърция, Турция. Но, казвам, това е днес. Благодаря, ако има, ще продължа. Благодаря ви, уважаеми господин Борисов. Имате думата за уточняващи въпроси, господин Кутев. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, господин Борисов. Сега те българо-руските отношения имат много измерения. За добро или за лошо, ние имаме и културни и исторически наслагвания, както казахте, така че аз не мисля, че всичко това може да бъде започнато или приключено с Балканския поток, нито с атомната централа. Именно затова поставих сега въпроса, защото за мен без категорично да подлагам на съмнение евроатлантическата интеграция на България, която за никога и никога за БСП не е било под въпрос и не смятам, че ще бъде. За мен отношенията с Русия са важни именно в контекста на евроатлантическата интеграция, защото България може именно като член на НАТО и на Европейския съюз да постигне много неща през един диалог с Русия, който за много държави в Европа е невъзможен. Това е смисъла на моето питане към вас в момента, защото до тук добре, докарахме го някъде, отричахме се, вричахме се, накрая стигнахме до тук. Въпросът е как продължаваме нататък. Тоест, кои са ние стъпки, които ще предприемем, защото извън турски поток или балкански поток, както си го наричаме, извън атомната централа, имаме туризъм. Ние с форума в Силистра няма да решим проблемите на туризма, а спада на туристи за България, руски туристи е очевиден за тази година. Имаме промишленост, която не се изнася за там натам. Имаме търговия, т.е. има един куп неща, които касаят реално държавата в момента. И те са въпрос на разговори и на добри отношения. И ако има държава в Европа, която реално в момента да може в рамките на евроатлантическата интеграция да поддържа някакви отношения с Русия, които да й помагат и на нея и на Европа, защото според мен, примерно въпросът за санкциите е европейски проблем. Той пречи не само на България, той пречи на много държави в Европа. И затова моят въпрос е, какви са конкретните неща, с които ще продължим? До тук с две години международни посещения, до тук вървяхме добре, свършихме добра работа, има резултати. Само, че нас ни чака още много работа. Това изобщо не изчерпва обема на българо, на възможностите, които нашата икономика, които въпроса за нашата сигурност, ние с него се разговаряхме преди двете седмици с госпожа Захариева, тези въпроси не се изчерпват по този начин. Така че конкретният ми въпрос е към вас, как продължаваме нататък, включително по въпроса за санкциите. И как ще стане това в рамките на това говорене? Защото периодично аз усещам, че виждам, че има напрежение. Ясно е, че има напрежение. И периодично дали външно министерство ще направи някакво странно за мен изказване, което не виждам смисъл в контекста на всичко, приключва господин председател. В контекста на всичко не знам защо. Дали изведнъж се окаже, че ДАНС и МВР ще направят някакви странни арести на професори и на издатели. Това е, не влиза в същата политика. Общо взето тя, аз за това въпрос е към вас, а не към външни министър, защото тя касае вас. Благодаря ви, господин Кутев. Имате думата за отговор, господин премиер. Уважаеми господин председател, дами и господа, уважаеми господин Кутев. Въпросът с санкциите не е по силите на България и ако някой си мисли, че може да го придвижи, да паднат санкциите, заблуждава хората. Много държави се изказват срещу санкциите, но абсолютно всички гласуват в съвета за санкции. Без изключение.
сиреч има едно малко лицемерие, мога го нарече. Отвънка пред медиите излизат лидерите на големи европейски държави. Между другото, Австрия се опита да направи такова посредничество и видяхте какво и се случи. Ние един ден, може би, вие да успеете, но сега да кажа, че ние ще направим така, че да паднат санкциите, това е наивно и не би го казал. Още повече, течат много процеси. Мисля, че отношенията между новия президент на Украина и Руската федерация леко по леко се нормализират. Ако минските споразумения се спазат, то тогава ще паднат санкциите. Но виждате, че в момента света големите държави се бомбандират с санкции една срещу друга. Щатите Китай, Китай Щатите, Щатите Русия и подобни. Европа, Русия. Това във всички случаи, както казвате, влияе страшно много и на търговията, и на отношенията. Ние дори този поток нямаше да стане, ако не го бяхме избродирали. Или както руският посланик може да го попита, така гросмайсторски ход. Вчера. Или завчера, когато беха при мен. И че нямаше как да стане. Основният производител на тръби на Русия е в най-черния списък. А те правят най-хубавите тръби, но така позволете ми да се движа в някакви рамки, в които да не събориме нещо толкова, с толкова труд направено. Защото съм убеден, че и колегите, които са от вашата страна залата, са полагали огромни усилия и знаят на какво и как може да се случи. Така че нека, както вие казахте, да оцениме това, което е направено досега и да се опитаме във външно-търговските си отношения главно. Сега обсъждаме варианта Новоросийск, Бургас, ферибот да се пусне, за да може тези руски туристи, които имат и, или руснаци закупили жилища в България, по-лесно да могат да си идват за ваканциите, с колите, с... Това го поставих от руска страна и ние ще направим всичко възможно, се случи. Така че, докато важат санкциите, много от нашите възможности са ограничени. Голям интерес имат към фармацията. Много добре ни се развиват там отношенията и там трябва да наблегнеме. Според мен е с нашите частни компании, които имаме, защото това е една голяма възможност. Подготвя се посещение за до година връзка с 140 годишнината на руския президент. И мисля, че до тогава може да по-напреднем и с други теми, които да станат добри. Така че тук въобще не става въпрос за евроатлантически ориентации или че някой ги нарушава. Ние винаги сме казали, че Европа и НАТО са нашите стратегически партньори и правим всичко възможно да го поддържаме в пълен обем. Още доста неща сме направили в полза на Руската федерация, няма да ги коментирам. Тяхното ръководство високо ги оценява. Както виждате, нямаше никакви реакции, включително и по шпионския скандал. А и Краси Велчев присъства на Копринка, доколкото знам. Така че, прагматично, точно, на базата на взаимната изгода, продължаваме да работим нататък. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин Борисов. Имате думата за изразяване на отношение, уважаеми господин Кутев. Уважаеми господин Борисов, колеги, уважаеми господин председател, пак се връщам на това, че въпросът ми беше зададен с идеята, че особено отношенията с големи сили, каквато Русия, би трябва да бъдат дълготрайни. И това, една последователност и отношение е изключително важна. Тоест, на мен ми се искаше днес да чуя от вас така намеренията. Това, което чух общо взето, да, вие потвърждавате намерение за добро развитие там. Надявам се това да стане така. Защото обратите и връщанията назад водят до влошаване на нашите интереси. Защото докато при Южен поток ставаше дума за 63 милиарда кубически метра газ годишно, тук става дума вече при Балкански поток за 15 милиарда кубически метра газ. Той става дума за 4 пъти по-малко нещо. И това е само в наш ущърб.
как е можело да стане, как не е можело това историята ще го съди, очевидно това трябва да стане. Но въпросът е, че непоследователността на позициите, когато се връщаме назад или когато изменяме, когато се безгръбначваме по някакъв повод, винаги вреди. И връзка с това все пак ви предлагам, ние не случайно сме внесли решението, предложение на Народното събрание за санкциите, в което не случайно, изобщо не предвиждаме никакви ангажименти за Министерски съвет и за вас. Но както Франция, примерно и Френския парламент, се обявяват против санкциите, едно е да се обявиш вътре в парламента против санкции, да кажеш, че това е жест към Русия, и той, между другото, не води до ваши задължения да сваляте санкциите в Европа. Но е жест, който е достатъчно показателен. И както казвате вие, че можете за шефа на радиото да кажете на парламентарната си група, на която твърдите, че сте председател, по същия начин би трябвало да може да го направите и за санкциите. Нещо полезно, да? Не, да, няма лошо. Добре, съгласен съм, стига тя да е съгласна, няма лошо. Моя апел към вас е да употребите тази своя сила и власт и воля, за да направим тази важна крачка напред. Трябва да влезе, надявам се, в близката седмица, това зависи от мнозинството и от председателя на Народното събрание, предложението за отмяна на санкциите. Пак казвам, това е становище на парламента за отмяна на санкциите. Това не води до ангажименти пред Европейския съюз ваши, но води до ясно определене на приоритети от наша страна и до мнение за това как трябва да продължи България нататък. Така че това е нещо, което смятам, че трябва и би следвало да направите тук нататък. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин Кутев. Благодаря за участието днес в контрола, уважаеми господин Борисов. Заповядайте. Уважаеми господин Кутев, просто използвам от тук да ви отговоря и по темата за радиото. Аз съм председател на парламентарната група, като председател на партията. Така че сега дайте да не си играем с тези неща. Не може, след като съм председател на партията, да не мога да кажа на партията, която сме излъчили в парламента, мнението си или каквото и да било. Той при вас е така, предполагам. Той навсякъде е така. Относно Националното радио, съм помолил председателя на парламентарната група да ви подкрепи анкетната комисия и в зала, ако може, да гласувате, предлагам, Сметната палата да влезе също в Националното радио, да види как са разходвани и средствата там през годините, защото това е независима организация и също може да го направи, докато тече и проверката на прокуратурата. Така че още днеска мога тази тема да приключим, не да се заяждаме. Микрофони изключихме и моля ви се, аз предайте на госпожа Нинова, само защото председателката на Европейската комисия не е влязла в функциите си. Още не бяха италианците изпратили комисар. Не искаше да отговаря на никакви въпроси, за да не създаде някакъв проблем в Европа. Иначе микрофони всеки ден никога не са прибирани, за да кажете, че това било диктатура. В ден, в който председател на Европейската комисия е дошъл да чуе и нашето мнение и да предложи нещо по ресора. А що се касае за санкциите за Русия, нека нашия председател се срещне и с председателите с нашите коалиционни партньори, да разговаря с тях и ако имаме общо мнение, парламента може да си вземе самостоятелно решение, каквото трябва. Но първо говорете с тях. Благодаря.